Над снегом. Ай, удобно. Снегът кружачка тут погам. Меко е, но то навсякъде терен е такъв. Черноземето доста шума, широколисно, но Да отивам за асистенция. не трябва асистенция, той е затара. Знаете, това тук е било. Засили малко, Евги! Аз мислех, че ще минава наляво е така. Остай, върни сега, ще го прокараме с Тойотата. Сега сме това за къса пиот на работа. Да. Сега чупи. Не се чупи, той що не може се сломи, колко... И барбекюристите седна. Аре, да сме. Пиотта ли я докара? Общо взето това ще е траялчето. То много не се вижда, но има сериозна денивелация. Ще се минава от тук. Евгений, жокер искаш ли? Караме в този шубрак. Ето вътре? Еми то е така, карам ето към тебе. Където си ти? Значи насам през шубрака и минава тук. Има тук дънер. Дънер. Ще омахнем. Държим насам. Стой, стой. Значи това са гореше в тия дървета. От тук е право нагоре по полигат. Насам. Мина, значи трябва да се държи. Давай да режем тогава. Дай резачка. Не събаряй Боро и горския идва.
Око, дали бе. Опай, лебедка.